Едно момченце, малко разногледко. Ето как изглежда. Два месеца работа на Queen of Scandinavia. Има нещо, кой знае колко заснима, не? Е. Плавно. Нали като лазът, знаеш. Вица за лаз. А, лаза ли, лаза? Къде отиваме? Не, ати на тази уличка, пичове, там е жесток. Да, да, да. Това май персонал. Ей, зеле! Стойка на стомничка. Стомничка. Я бе влезла в кошчето. Стойка на пикашта. Да. Да. Махна го просто. Как го махна? Ами не го натискам. А то записва в момента. Ами, не напряга. Ние сме тук.
Къде е душата? Душата не си показва. Как се спира? Пак да ти ще черпи. С много скъпи ти. За да ги снимеш по-готвено, припни на земята. Да, ще ти напрасна. Деска. То много не се вижда ясно какво точно стига. Тъмничко малко. Тъмно е, да. Типа избрахме хубавите слънчеви дни, да ме. Колко е стап?
Обаче той Ягуар мене е... Това е страшно. Какъв двигател, толкова леве образа. Но... Да. Това е нещо не е слабо, това е безценно. When you come back, yeah? Come on, baby. Don't be shy. I... Stay away. Where are we today? You have them. Same. You have them. Are there many channels? What's the name of the channel? Сега не може. Сега не може.
Няма да. The chief person. Not so bad. Особено от другата страна, е пълна да се стикива. И примерно през 500 метра, километър, така, ще гледаш 3, 2, 1 сложени, те са свързани заедно с земята. Не, много по-добро.
както удари. С нощи не ти се спеше? Не. Еми, какво? Thank you.
ти прехвърляш след това, за да си ги гледаш? Не, на такова, на един час или на каквото искаш. Ама директно с кабелче на видеото си го записиш, да. Така ли? Да. Аз ще изкарам. Има ли камери, които... Видиме в София се, да се бъреме да... Я новия чипик сега, новия чипик. Новия чипик, да. И снимай педера как е настръхнал. Много е важно. На палубата. Да, да приближи кадъра, нали, как е настръхнал. Стига да е така, не знам какво от хората. Това се прожектира на все. Парни реклама. Ясно. Ша, не ме снимай в лицето много. Ей, шо? Защото... Ай, не виждаш тук. Гримо е това. Кирин, на теб ли да ти снимаме чипиците? Плачески ми? Да. Те си живеят тук много. Приближи така някой автор с чулзата. Как се приближава? Отгоре си с това. Два пъти го натиснем, нали? Е, тия лодки много ме плащат. Не, два. Да, въздух. Е, океан. Група. Е, там... Камерата. Да. Няма една вълничка днес. Айде! Тък му ще спре. То времето и да е готино, пак няма да те отправя. Виж ли, че кораба ще спре. Гледам тия.
става малко дубичка. Мурнеш много пред кораба. Долу ще бъдете. Това нещо като копва ли се е? Бич 74-та година, 8 кил, да. С жорката си, да. И пиме, и поркаме. Поркаме си ние, седиме си и си поркаме. Под маста. Излезли сме на палбата 74-та. Под масата, на палбата под мала. Да, под мала. И който държеше за ръчичката? 74-та година съм бил точно на една година. Обаче, я кажи ти 74-та година в Хемос, в бара с трабанта. Я разкажи. 74-та не е, 74-та правихме концерти. Ди Пърпо. Положение 74-та година бил концерт. Кира, ма ти си забил и още един и не ви казваш. Сони Ролинс там, гледам. The Duke, бе, The Duke. Душата е вечерно, бе. Обаче на тия им пречи ме тук да те. Аз ще помогам да там. Аз да бъдам се съгласи. Ще купувам до брега там. А там морето от 74-та година нямаше колко. Аз съм ти казвам, ето те десни. Там е много. Това съм. Бах ти по старт. Били го диск. Това преди 5-6 века. Споява. Всичко са сринали, не е останало камъл върху камъл. Е, много красив целия остров. Той вижте, там преодолява камъл.
Това е някаква военна база.
Thank you.
Александров са на 6-ти от Бърна Пешо. Той знае, къде е сигурно. Дурал да ти после имаш една подарък за всеки от нас. Сашо се беше влюбил там. Такива глезки. Оп, сега, не, ама чакай, трябва да го натискаш. Сега приближавам. Трябва да го държи. Не. Не се крий, бе! Ах, душата! Ой, бе! Я свалил чулцата, бе! Къде е стоп? Пак там. Yeah.
сауната! Да, я виж да не е в сауната. Кой бе? Смим ги по... Десенчето, опа! Има ли не? Не. Да не е на соларам, че? А, тук е. Фрейзър! Няма някой тук е коридорче, бе. Някой е заключил. А? Фрейзър! Това бе, той да не е... За дупе. Стига, бе! He's got his back. When are you Bulgars going home? Hey! Hey, Peter! Lofas! Hey! I guess you're ready, Pichu. That's interesting. Hello. Ale, ne se nauči, kaj bych musel. When you're finished with this, you can... Og så er der kammerinfektion på dæk nummer 8, og det var kammerinfektion.
Make a face. Make a face. I'm making a face all the time. You make a face all the time. Say goodbye. Say goodbye. Come on. Come on. Come on. Hello. Say hello. Hello. Oh. Бъдеш по-бързо. Ей, хало! Make a face. Okay, boss, how are you? We are at Slav for the last time. This is good fun. Yeah. I am speaking Bulgarian the best way I know how. Okay, how are you? I'm speaking Danish. Rumpy pumpy. How are you? Rumpy pumpy. What's Scottish? This? What's this rumpy pumpy? Shall I show you? Come round here, I will show you rumpy pumpy. What? Here in the... Again. Hi. Hi, Pazar. Прави Пазар. Какъв ти говори? Сега тук какво правиш? Отказвам се от хора, аз лично. Да, бе. Ти ли? Защо? Защото ми писна да вкарча пари за парфюми. Айде, забираш на парфюми. Не, аз не. Кире, какво е това, бе? Трябва да си измериш малко и тогава по-гадко. Нищо не усещам. Хубавото. Кире, стига толкова, а? Да отиде в това. Hi, can you share it? Приблизих. Това е Кирчо, който идва към мене в момента. Queen of Scandinavia е това. Той обяснява, аз пояснявам. И от тук виждаме
Приближаваме. Написа на Scandinavian Seaways. Това е терминалчето. Ние сме за последен ден в Осло. Ето го Кирчо, за последен ден в Осло. На хубаво време. Стигат. Право ли сме? Право сме. Осло. Тъмничко, обаче отзад. Целия град се вижда. Снимаш ли? Ето да ти покажа, аз тук си купих райдер. Тук си купих райдер, тук си купих чинек. Виж, това е райдер. Жак до жумей. Жак до жумей. Ето така беше. Беше тук. Аз ги чеках всички. И ти ги взе. Един по един и си избрах ето този. Защото виж сам, той е най-слух. Ето другите чеки. Ето го другия на дзюджан. Ето го на опанда, ето го пинк райда, другия ми райд, който е той пинк райд. Ето, ето. Ето, ето. Ето пък моята системка, аз кога ще се взема. Виж, ей това ще се взема. Взема ти последния път, когато ти се разочарова от него. Защо не съм се разочарова? Ай, тук е ценичката да се види, че си е бал. Thank you.
Yes. Yeah? It should be a record. Yeah. Yes, yes. Okay. Yes. No. Wait. Yeah? Изгорява младежа. Как да бъде главата здрава? С саксиси. Саксиски. I'll get it.
незабравими мигове, които ще... Снимам, моля. Ще анализираме. В паметта. Кира, чакай да те снимам, копале, как снимаш? Да. Ама не, обърни се към мене, така е по-готово. Копале, обърни се към мене. Джама е счупен, виждаш ли го джама? И къща, да фащаш ли и къща? Тя повече ще тръгна, живе, тръгна. Ми свършила? Идете да рискуваме. По-добре да има. Незабравими моменти. Аз искам да се забравя тия моменти. Е, с това нещо извървях през 100 км минимум. И събудихме много мирни хорите. Джама се е преспанал, нали? В следващия момент очакваме, примерно, да се скъсаме yeah. Маркета, което отиде в корсата и корсата, да помете корсата, нали? И да счупи джама на корсата. Я да видим джама. Вече сме минали 300 км. След тази случка ние изминахме още 50 км. И продължаваме да се борим. Евентуално може да купим друга каравана. Стъкло за джип, стъкло за корса, радиатор за корса също може да купим, пътю. Търси се. От следващото предаване ще ви кажем какво точно А, имаше вариант, който Живко в панически стрес предложи. Той в момента снима камера, но аз съм дължен да ви го обясна. Съответно, да направим следния вариант. Ремаркето се хвърля, багажа се качва на карго, като не се знае как ще пристигне в София. Самолет. Като не се знае как ще пристигне самолет, София, съответно може да не пристигне. Самолет. Добре, с самолет ли е карго? Може и с влак, нали? Не, по-добре с... С самолет, който самолет каца някъде в околността. Това са много големи градове, мащабни, ситита, където има навсякъде аерогари с товарни самолети. Не, аз не държа да ме снимаш. Ти че, другата гумичка... Какво друго да... Васе, я бе! Така. А, съответно, сметката излиза по този начин. Плащаме веднъж каргото. Плащаме веднъж каргото. Да. Веднъж плащаме ремаркето, което ще изхвърлиме. Купуваме пътюм джам на Кирчо. Не тебе, те изключвам. Евентуално плащаме апаратура 6000 марки. Да, плащаме апаратура. А, забрави, много важно, чинели два комплекта. И барабани. Не, изключвам те след това изказвам.